Добра вечер, здравейте приятели, започваме днешния епизод на Контракоментар. Днес ще разговарям с професор Екатерина Михайлова, юрист, конституционалист и човек с ясен политически профил и минало, казвам го неотрицателно минало, т.е. категорично една от разпознаваемите фигури в българската политика и в българското право. С нея ще поговорим за предложението за промени в Конституцията, което чухме вчера. И това, разбира се, може би най-актуалната тема след темата с цената на пържолите и темата с 24 май. Вярвам, че иронията ми, макар и неуместна, е напълно разбираема, тъй като сами аз не разбирам дали трябваше темата с промяната на националния празник да бъде пакетирана с темата за промени в Конституцията, но включително и в това, вярвам, ще ни помогне да се оправим, да се ориентираме днешния ми събеседник. Ето я и нея. Здравейте! Добър ден! Благодаря за това, че... Благодаря, че приехте поканата за този разговор. Сигурен съм, че не съм единствения, който ви е потърсил, но пък темата е актуална със сигурност и наистина е необходимо трезв поглед, професионална оценка и компетентно мнение по въпроса, за да се ориентираме в това какво всъщност ни предлагат и дали сега и това е най-подходящият начин подобни предложения да бъдат направени. Да започнем наистина от опита ми за шега. 24 май, промяна на националния празник, тема с много дълбок политически контекст, със сигурност, и тази тема включва и, разбира се, цялата история на прехода, дори ако щете, може да бъде обяснена през споровете около символното присъствие на Русия в българската политика. Но дали сега беше подходящо наистина, тъй като скромното ми разбиране е, че в сегашната конституция няма упоменат национален празник, и това са по-скоро решения на ниво парламент и министерски съвет. Така че какъв е вашия първи коментар за идеята в Конституцията, чрез промени в Конституцията да бъде променен и националния празник? Ами вие доста добре се изказахте като един конституционалист. Така че до тук ще. Наистина този въпрос липсва от българската конституция и то не само от тази от 91-а година. И четирите български конституции, които имаме, Търновската и после двете от тоталитарно време, няма вътре в тях запис, който да говори в тази посока, кой е националния празник. Между другото, липсва и в повечето конституции, не смея да кажа всички, защото не съм видяла всички. Така че наистина е изненада, до сега този въпрос се е решавал на ниво закон и правителство, точно така, както казахте, затова казах с шега, но всъщност съвсем сериозно, наистина, до сега не е уреждан на конституционно ниво и виждам колегите ми, които се занимават с тази тема, че всички казват ми защо в Конституцията. Единственото обяснение защо в Конституцията е, че Конституцията е трудно променяема. Ако беше само на законово ниво, може с обикновено мнозинство да се промени тази дата. Но всъщност, според мен, въпросът не е формален за мнозинството. Защото кой да е националния празник на една страна, не е въпрос, който силово да бъде налаган от една или друга политическа сила. Слушайки анонса при представенето в вчерашния ден, аз чух, че се предлага обединяващ празник. Вярно е, 24 май обединяващ празник, аз не съм чула българин, който да каже нещо лошо за този празник. Всички много го обичаме, празнуваме, от деца го празнуваме и е свързан с много хубави моменти. Дали това обаче да е националния празник, виждам, че и чувам дискусия, която се разгаря. Едни си искат 3 март, други казват защо не 6 септември или 22 септември. Да отбележа, може би, защото бързо забравяме. И 6 септември, деня на Съединението, и 22 септември, деня за обявяване на независимостта на България, бяха дати, които не се празнуваха в тоталитарната държава. И аз си спомням много добре как се случи това. Това беше по времето на нашето управление, на демократичните сили.
се направиха стъпките, тези много светли дати в българската история, наново да се честват. Аз нямам против някой от тях да се честват. Тук по-скоро въпроса за конституционно ниво го чувам като претенция и желание в Конституцията да се зададат параметри на приоритет и национална идентичност. Това е добре, ако имаме съгласие по тези теми, т.е. образование, наука да се изведат на предно място, но може би мястото им е в преамбюла. Това да, е това ще моето, ви попитам. Моето не, мнение, не... че по-скоро е в преамбюла, а не като нормативен текст в основните начала, тъй като не всички знаят как точно е конструирана Конституцията. В основните начала са основните принципи, на които се крепи държавата, че е парламентарно управление, че е правова държава, че има разделение на властите, че има примат на Конституцията, отделно международните договори, икономическите свободи, политическия плурализъм, т.е. все такива голями въпроси наистина, но тази тема, ако аз трябваше да я определя мястото, щех да я сложа в преамбюла. Да, или както и двамата се съгласихме с вас, аз ви благодаря за оценката, законодателна инициатива и решение на Министерски съвет, както се е случвало през годините. Мисля, че това е логиката, по която и 3 март е станал национален празник и всички останали празници, които честваме, по-скоро са въпрос на изпълнителната власт и на законодателната, а не на конституционно ниво да бъдат. Но да, това е интересен въпрос наистина. През предложението и начина, по който го формулира министър-председателя Денков, акцента върху културата, образованието, да, патриотична нотка има в това със сигурност, но отново, добър пример може да вземем от украинците и тяхната държавна електронна администрация, през която те гласуват включително и за това как да изглеждат новите марки. Тази с руския кораб, който беше потопен и други подобни. Всеки украински гражданин пълнолетен има, може да инсталира на телефона си приложение и да гласува за конкретната следваща емисия марка. Не сравнявам националния празник на ниво емитиране на марки, но ми се струва, че ако разсъждаваме в тази посока, деня на съединението, това е форма, начин, по-скоро дата, на която ние показваме, че България наистина е независима от волята на великите сили по това време. Точно така. Независимостта е още един акт на суверенитет. И аз наистина бих разсъждавал в тази посока, освен културата, образованието и просветата, дали единството и независимостта на нацията не трябва да намерят също изражение по някакъв начин в Конституцията. И съм съгласен с вас, тук ви отварям отново и да довършите тази тема, за да минем нататък, че място може би наистина има в преамбюла, а не в конкретен текст някъде и с нормите на Конституцията. Ами виждате ли колко е сложен и политически този въпрос? Той не е толкова юридически. Защото символите трябва да ни обединяват. Аз днеска имах повод да разкажа нещо, което е свързано пак с един от символите, който е на конституционно ниво – герба. Да. Не знам дали си спомняте историята с герба. Първоначално беше приет един закон. Това беше по времето на управлението на БСП с министър-председател Жан Виденов. И този закон, графичното изображение на герба, беше един изправен лъв, точно както е описано в Конституцията на в съответния фонд. И той туби гражданствено с следното герба Пежо. Много приличаше. Да, наистина, сега ми припомняте тези обстоятелства. Да, да. И всъщност беше гласуван само от мнозинството на БСП, те имаха такова. В опозицията, президента бяха срещу това, но не само те бяха. Обществеността беше срещу този герб, не го припознаваше. И след наложено вето от тогавашния президент Желев, и с помощта на част от депутатите от БСП, които не подкрепиха закона, всъщност това не стана наш държавен символ. И не стана, защото нямаше съгласие. След това, при управлението на ОДС, направихме нов конкурс, вече Чапканов направи предложение. Имаше доста дебати, спорове за
кръстовете, за короната, за едни лилии бурбонски да не напомнят монархически символи. И накрая се стигна до съгласие от мнозинството от Народното събрание, от различните политически сили, така че герба беше подкрепен от голямо мнозинство от парламента, а и не само от парламента, а и от българските граждани. И до ден днешен никой не поставя под съмнение този символ на държавата. В този смисъл казвам, че е много сложен въпросът. Чудесно е да бъде обединяващ празника. Добре е, че почва тази дискусия, защото и то по-на висок глас, защото тя се водише и досега. Наближили 3 март, да. Дебата започваше. Да, и тук дебата е, да. Дебата е за руското влияние в България. Да го кажем по-направо и в пряк текст. Практически това предложение, което сега се прави, е свързано и с по-голям принос на българска идентичност и липса на руско влияние. Съгласен съм с тази мотивация, с логиката на тази мотивация, но искрено се надявам, че наистина дебата ще стигне до ниво, в което ще обсъдим и най-малкото тези две дати, които и с вас коментирахме, 6 септември много, и 22. Много, да. Да видим. Добре, конкретните предложения, това може би наистина е меродията към манджата, наречена конституционна реформа. Малко по-разговорно да се израза. Първото нещо, което предлагат, е разделяне на Висшия съдебен съвет на две. Два отделни съвета, съдебен и прокурорски, доколкото аз разбирам. Възможност за конституционна жалба и премахване на квотата на президента в Висшия касационен, Върховния касационен съд и Върховния административен съд. Не, той няма квота, той има правото в момента по вето, не квота, моя грешка, вето, да. Вето. Да, ветото, да, има право веднъж да откаже издаването на указ. Да. Отново спора сякаш е около това, може ли обикновено народно събрание или трябва да се свика Велико народно събрание, за да влезе в такава дълбочина и да раздели на практика съдебната власт, ако използваме медийните клишета, на две съставни части. Отделен съвет за съдиите и отделен съвет за прокурорите. Първо, според вас, това възможно е да бъде направено от 240, а не от 400 народни представители. И второ, разбирате ли логиката на това предложение и до там ли се свежда необходимостта и ще гарантира ли по някакъв начин, може би, независимостта на двете, съответно, двата нови съвета? Мисля, че това може да стане от обикновения парламент, т.е. това предложение не надхвърля формата на държавно управление и баланса между властите. Това е тема, която доста време се дискутира и като че ли има съгласие. Разбира се, има нюанси и подробности, които никак не са маловажни, как точно ще бъдат решени. В някои от другите проекти виждам, че има също разделяне на Висшия съдебен съвет на две колегии, но запазване на пленума за решаване на въпроси, които са общи на двете колегии, а именно държавния бюджет, имуществото на съдебната власт, т.е. въпроси, които не са само за съда или прокуратурата или следствието. И така беше досега. Между другото, има изричен запис в Конституцията, че съдебната власт има самостоятелен бюджет. И в този смисъл трябва доста добре да се прегледат текстовете и конструкцията, която ще бъде въведена. Но логиката на разделянето е по-важно, да, според мен, да кажа. Това е възможността в съдийската част, т.е. съдийския съвет, въпросите да се решават от мнозинство от съдиите, което е част от стандартите за независимата съдебна власт. Т.е. да има повече представители на съдиите в този съвет, когато ще се взимат въпроси от кадрово и организационно решение и намаляване на така наречената политическа квота, т.е. хората, които ще бъдат избрани от Народното събрание, с още една подробност, която никак не е маловажна, като казвам подробност,
че лицата, които парламента ще избира за членове на съответните колегии, не трябва да са лица, които са имащи длъжността съдия, респективно прокурор или следовател в другата колегия, а да са юристи, които адвокати, да речеме, Да. преподаватели, хора, които са дори в неправителствения сектор, има много авторитетни лица, нека да не казвам имена, за да не злоупотребявам и да не стане да изпусна някого, което също няма да е коректно, Или които да не са изгорим доста някой. добре запознати. Моля? Или да не изгорим някой предварително, примерно, Или да също не така. изгорим някой предварително, разбира се. Точно така. Но идеята е по-голяма независимост на съдиите. Обратното в прокурорската квота, в прокурорската колегия, там пък мнозинството да идва от лицата, които са избрани от парламента, а по-малко тези, които са излъчени от прокурорите и следователите. Логиката е да има повече контрол и по този начин да се покаже, че не са едно и също, не са на една Да. плоскост съд и прокуратура. Да, Даже съда има е в този страни, това смисъл. много вече е говорено, от прокуратурата е част от изпълнителната власт. В този смисъл, да, съда е по-независим, а прокуратурата би трябвало да е повече отчетна, защото, Отчетно, точно така. грубо казано, ако не говорим за една грешна осъдителна присъда, може много повече бели да нанесе на нечий личен живот прокуратурата по време на едно проточило се неопределено време следствие, примерно, разследване или обвинение, нали. Но Или разбирам както вече логиката. знаем, на трупчетата Да, дела делата на са. трупчета и прочее, да. Но ако останем за малко на бъдещия евентуален висш съдийски съвет, аз разбирам логиката, прокурори и следователи да не могат да бъдат избирани в състава му. В голяма степен съм окей, като гражданин, с идеята, че юристи по принципа не само съдии да могат да участват в този съвет, но намаляването на парламентарната или махането на парламентарната квота има и такъв аргумент. Вие какво мислите? Че това може да доведе до капсулиране, до самоизолиране. А една система затворена и капсулирана лесно може да се изкриви. И това е, мисля, че елементарен физичен закон дори. Абсолютно. Да, и това беха аргументи преди, когато сме дискутирали Да. как да изглежда Висшия съдебен съвет. И струваме се, че именно тези аргументи, които ви изтъкнахте, са надделяли да не се отиде в другата крайност, защото имаше и такива гласове, въобще да бъде премахната парламентарната квота, което според мен щеше да е грешка. Щеше да затвори системата. Нещо повече, сега дори лицата, които се избират от парламента, пак се избираха от средите на съдиите, прокурорите или следователите. А логиката, ако се върнем назад във времето, за избора от парламенти, не само за Висш съдебен съвет, и за други органи, които се избират частично от Народното събрание, да не следва един и същи тип избор, т.е. да имаме различия на представителството вътре, така че да се намира един баланс, да не се затваря системата. И аз съм доволна, че не отидоха в онази крайност да остане само от съди, респективно прокурори, следователи. Между другото, пак назад да се върна в спомените си, това е трудно преодолимо от самата магистратска общност. Например, на времето имаше голяма съпротива да избираме адвокати в Висшия съдебен съвет от квотата на Народното събрание. Но преодоля се и във времето адвокати бяха избирани. А Да. то е полезно, защото винаги едно странично мнение е в полза. Нещо повече, Франция, например, в тяхния съдебен съвет може да бъдат назначавани и лица, които не са юристи, а са обществено значими фигури, които имат глас Да, по обществени си, всички тези да, въпроси. изявени Обществени. обществени си, Да да. имат малко поглед страничен, защото
Висшия съдебен съвет при нас се превърна, бих казала, без да искам никого да обида, в един малко бюрократичен орган. С едни вътрешни правила и наредби, които са си приели, в които дебата се води по начин, по който хората не разбират за какво става въпрос. А всъщност това е много важен орган, защото решава тези важни кадрови, дисциплинарни въпроси и така нататък. Да. И е хубаво да има страничен поглед. Разбирам логиката и в това. Не се ли обаче измества фокуса опасно в другата посока, когато говорим за висшия прокурорски съвет? И те ще останат без дума, прокурорите и следователите. Да, всъщност, не е ли това действие... Така, как ще отговорите на евентуална критика? Вие не сте вносител, но точно по тази причина може да говорите много по-безпристрастно. Как ще отговорите на такава критика, че всъщност видим е очевиден стремежа към засилване на контрола над прокуратурата, а не толкова към засилване на нейната отчетност и повишаване на професионалните изисквания и стандарти, може би дори. Тъй като, ако при съдийския съвет, нали, коментираме дали не пада прекалено ниско парламентарния контрол, тук при прокурорите, при прокурорския съвет, дали не се засилва прекалено много, дали не няма риск от обратния ефект, прекалено силна политическа зависимост да навлезе по този начин. Има логика в това, което казвам. Има логика и аз се надявам народните представители точно тези аргументи, които вие сте видяли. Между другото, днеска вече за втори-трети път ми задават такъв въпрос публично. Тоест, и вие и колегите ви сте видяли този риск и е добре да бъде изкоментиран от депутатите, да бъде премислен спокойно, разумно, да се чуят всички аргументи за и против, за да не отидеме от едната крайност в друга. Нали? Защото тези рискове са на лице. Разбирам ви. И също така, мандатността. В тази част на предложенията се разглежда и мандатността. Сега аз разбирам, че у нас тази тема е чувствителна. Особено през призмата на това, че един главен прокурор сменя последния, може би смени десетина правителства, нали, през неговия мандат се промениха едно след друго, 3-4 парламента и какво ли не. Но все пак логиката на дългите мандати, ако вземем, например, Американския върховен съд, не сравнявам изобщо двете правни системи, но там мандатите са до живот. Тоест, дългият мандат в една такава чувствителна тема, като високо поставен магистрат, има своята логика. Тук у нас говорим за намаляване. Не вървим ли против тази логика? И всъщност... Не, защото това е кадрови орган. Върховният съд в САЩ, съдиите, които биват назначени, те са до живот наистина, но те са съдии. Те правораздават. Докато членовете на Висшия съдебен съвет, съдии, прокурори или следователи, работата им в този орган не е да правораздават. Да, те са администратори, разбирам. Да, те са разбирам. Администратори. Даже аз да кажа още нещо, и това съм го чувала и чела от колеги съдии, които се дразнят от понятието, на мене също не ми харесва, правителството на съдебната власт. Това не е клишета, тежки клишета са наложени тежки в публичното пространство. Да. Те имат точно определени функции, като че ли в началото, когато започна да функционира Висшия съдебен съвет, той повече се придържаше в духа на това, което е направено в Конституцията. След това обрасна с куп допълнителни правомощия, задачи, това, за което преди малко казах, почва да става почти непонятно с какво точно се занимават, защото се занимават с какво ли не. Но пак е свързано с управлението в смисъл кадрово, но не и по същество как се взимат решенията от съответните представители на магистратура. Там те са свободни и Висшия съдебен съвет не може да се бърка. Или, мандатите... или поне не би трябвало. От мандатите в ВСС минаваме и към кметските мандати.
скачаме малко, но това е част от Не, пакета, няма, който ни предлагат. Да. Сега там аз също разбирам логиката. Не съм склонен да приема, че водещият мотив е боричкане. Някои партиите в момента, които имат мнозинство, понеже не могат да спечелят срещу други по легитимен начин, затова нали, с правилата, променяйки правилата, искат да спечелят служебно мандат. Но от друга страна могат да бъдат дадени примери както за добри успешни кметове с 3-4 мандата, така и за просто избрани по силата на това, че както класика го е казал, и магаре да турен, и за магаре ще гласуват, защото принадлежи към някаква голяма политическа сила, която може просто в този район в София или в този град Хикс из България да наложи и с гласовете, които има на регионално ниво, просто да не може друг кмет да пробие. Има логика в това. Вие на каква позиция сте? По-скоро за или по-скоро против ограничаване на мандатите? Аз съм доста резервирана. Да. Доста резервирана. Разбирам логиката, идеята да няма феодализация, но се питам добре, няма да стане вече трети мандат, да речем въпросния кмет, но той ако вече има толкова силно влияние и лостове, с които да дърпа конците извън харесването, нали? Защото това е норма, която цели пресичане на лоши практики. Да. Купен вод, корпоративен вод и така нататък. Дали пак не би могъл да го прави с подставено лице? И според мен няма голяма. Просто ще избере, ще сложи другото магаре, нали, от съседната. В този смисъл съм резервирана, че ще ни реши проблем. По-скоро трябва да търсим други механизми и те са много по-трудни, защото е свързано с обучение, образование, гражданска активност, пресичане на корпоративен и какъв ли не вод, който виждаме в годините. Освен това, пък има и добри примери на кметове, които са да, повече от два мандата. Да. Така че много е трудно да се отсече. Още нещо, което аз си мисля по тази тема. Нека не мислим само през София, Пловдив, Варна, Бургас, да, да, Стара Загора и Руси. Като отидеме в малките общини, там не всеки път е лесно да се намери качествен кандидат за кмет и ако си го изберат хората, те си го харесват и искат да си да, си особено наистина. Права сте, аз знам такива по-малки селища в България, в които хората просто си харесват кмета или кметицата и си го искат. Трети, да, четвърти така, мандат, че колкото не е много лесен отговор, иначе разбирам много добре логиката. Валидни ли са сравненията? Не бива обаче, не бива да се прави аналогия, защото чух, че се прави подобна, с президентските мандати. Точно това ще я да ви попитам сега, да. Да, защото първо абсолютно различни са им функциите, начина по който се избират и начина по който функционират. Тук имаме местно самоуправление, което за да се реализира е въпрос на колективна дейност от страна на кмет и общински съвет. Тоест кмета без подкрепата на общинския съвет реално не може да направи нищо, кой знае какво. И затова сега, например, за София, което се дискутира много, защото ни наближават изборите, хубаво, кой ще е кандидата за кмет, кой ще е избрания кмет, е едната тема. Но ще има ли ясно мнозинство, което да може съвет, да, да управлява в общинския съвет. Да и тук, понеже да говориме за темата за кметовите, мен ми се ще да отворя по-големия въпрос, свързан с местната власт, да, от това колко да са мандатите на кметовете, два или три, а именно въвеждането, което ние го нямаме, на второ ниво на местно самоуправление. Какво това е много по-важна и по-голяма тема. Всъщност Европа е Европа на регионите. Регионите са тези, които сключват помежду си партньорство и обмяна във всяко едно отношение, а нашите региони са централизирани. Областите са централизирано решение на българската държава. Там няма така нареченото второ ниво на местно самоуправление, което ако тръгне да се прави, е възможност, ето както говорим за Северозапада, че
няма лостове голями и разчита на правителството. Ако имаше това ниво на местно самоуправление, може би лицата, които ще бъдат избрани, ще могат през гъвкава активна политика да привличат самостоятелно средства, а да не чакат подаяния от страна на държавата. Тук аз съм, може би, малко неподготвен за разговора. Какво имате предвид под второ ниво на управление? Ами, всъщност на това ниво, на ниво област, дали ще са 6 региона, както са в момента, или на ниво област, да имаме неназначаеми Да, а областни избираеми. управители от правителството, а да избираме съвет лица, които Да, да да, да, да. могат да решават проблеми на местно самоуправление, но на по-високо ниво. Да, разбирам. Ми звучи логично. Аз тук бих повдигнал въпроса отново, тъй като знам, че и включително и в по-ранни години ДСБ се е ангажирал с този казус. Да, Връщане. ние го Тук с имахме. БСП имате една много. Имат. ДСБ имаха една много специфична игра. Връщане, отменяне, връщане, отменяне на районните общински съвети в градовете с районно деление. Това също ще е една стъпка към, според мен, децентрализацията на властта и засилване на тежестта на районите, на регионите, или може би бъркам. Да, районни кметове ние поддържахме в годините, след това се Да. отменяха, после сега се върнаха и сега мисля, че вече никой няма желание да пипа и да променя в закона, поне не се е чуло за тези избори. Да, това е на Въпросът законово е, ниво, не е че на конституционно, да. да, не. Това си е чисто законово решение. Няма нужда от конституция, някаква промяна. Между другото, и част от нещата, които са в този проект, могат да станат на законово ниво, а не на конституционно. Например, това дали да е постоянно заседаваш Висшия съдебен съвет, ми той беше непостоянно заседаваш по-рано в началото, без конституционна намеса. Тоест, има неща, които могат на законово ниво. И тук Да. големия въпрос за районните кметове е въпроса за тяхната самостоятелност. Тоест, темата за парите и за бюджет. За бюджета, разбира се, да. Да, защото какво може да направи един районен кмет, който сме го избрали, но който е изцяло зависим от парите, които голямата община ще Особено ако насочи. големия кмет е от друга партия. Точно така, и мнозинството е друго. Да, Така че разбирам ви. за мен там са по-голямите теми за местната власт, но може би те ще се решат постепенно, не може всичко наведнъж, все пак. Първите стъпки, но търсим отговора с вас в момента дали са в правилната посока тези първи стъпки или дали са достатъчно решителни също така. Може би най-трудната за обясняване извън злободневието на деня, нали, злобата на деня или злободневната политическа тема на деня, това е въпроса с служебните правителства. Тук сигурен съм, че няма да, така, да изразите съгласие с мен, но аз не виждам голям смисъл не заради президента Радев, а по принцип от съществуването на този институт, мисля, че е термина, служебно правителство у нас. Независимо от това дали правителството не е спечелило вот на доверие или е гласувано недоверие, му е гласувано недоверие, то може месец или два в условията на това, че е правителство в оставка, примери от Европа могат да бъдат дадени, да си свърши работата до следващите парламентарни избори. Ако парламента не успее в условията на няколкото мандата след това, нали, за съставяне на правителство, да излъчи нов кабинет. Необходимо ли ни е изобщо оттам да започнем разговора за служебния кабинет? Необходимо ли ни е изобщо съществуването на служебен кабинет в България или тази извънредна хипотеза в Конституцията, която на практика ни превръща за няколко месеца президентска република? По-лошо, не е в президентска. Президентската република си има парламент, който функционира. Да, и може винаги да го контролира, да му отреже бюджета, да му спре парите за кабинета, да. Аз съм отдавна противник на служебните правителства, още когато никой не говореше срещу тях. Даже Значи сме на едно така мнение тук по въпроса. шегувам се и казвам, че преди около 2 години някъде, може и по-малко да е било, някакво интервю бех дала и пак бех казала, че не съм против служебното правителство. И тогава кой ли не ме нападна, защото беха на мода тези момчета от сегашните лидери на Продължаваме промяната. Освен това, президента беше в В разцвета си, да. любовта на опозиционните настроения.
и бях обвинена, че съм гербаджийка, станала и съм срещу тези хубави хора, които са застанали. И пак трябваше да обяснявам, че още 2007 година съм писала, че няма нужда от служебно правителство и не съм си променила мнението до сега. Така че да, няма необходимост. Сега тук проблема, защо ни го поднасят по този начин, според мене се корени в следното, че ако бъде премахнато директно, ще се постави въпроса дали не е работа на Велико народно събрание Всъщност, подобно как решение. предлагат те през това Предлагат правителство? Да. действащото правителство да бъде назначено за служебно. Това е примерът от Нидерландия, който в момента Да. гледаме. Но има нещо, което аз лично така съм скептично настроена. Ограничени са правомощията на това служебно правителство, като е казано, че само ще се занимава с подготовката на изборите и действието на администрацията. Само че мене ми се струва, че това е опасно. И ще Да. кажа защо. Защото държавата не можем да предвидим какви ще са и необходимостите в един период от време от един месец. Не знаем какво може да се случи. Управлението е повече от управление на администрацията и в това отношение имаме и решение на тълкователно на Конституционния съд, което точно казва, че вярно е, че работата му е да подготви изборите, но правомощията му са като на обикновеното правителство с няколко изключения. Изключенията са, че не може да му се иска вот на недоверие, вот на доверие, защото То така няма или как, иначе, да. няма парламент. Така или И иначе е на конкурс. второто изключение е, че не може да взема решения по въпроси, които това са тези международни договори, свързани с финансови задължения, където има предварително трябва парламента да е дал съгласие за подобно действие. В този смисъл този текст трябва да се прецизира най-малкото, защото не се знае ако се приеме в този вид, ами след 10 години какво може да се случи, да се окаже правителството в невъзможност да реагира. Разбирам логиката. Логиката е да не се сменят шефове на служби. Аз съм за да не се сменят. Логиката е да не се сменя външно-политическия курс на държавата. Да, не трябва. Може би по-добре да се изпишат няколко такива рискови неща, които Да, не да, може да. да прави правителството, отколкото да го затвориме, така че да не може пък, Да, ако се по силата появи на по риск силата пред държавата, да няма кой да реагира. По силата на онази административна логика, ако нещо не е изрично забранено, е разрешено. Тоест, Така. ясно казваш какво не може да правиш, за да знаеш в какви рамки Да, можеш да да. действаш. Например, Разбирам. ако остане този текст, да дам още един пример. Сега с всичките критики, които имаме, и аз в това число не се разграничавам към служебните правителства, които бяха Да. напоследък, но последното подготви немалка част законодателни инициативи, които настоящия парламент възприе и припозна като свои и ги гласува. Ако ние го ограничиме и го оставим само в тези текстове, които сега са предвидени, и това няма да може да прави. Тоест ще Всъщност, може нещо да напише, но да остави на следващото, което може да внесе, може да не внесе. не повдигате ли един много тъжен въпрос? Това, което ние обсъждаме в момента, то се нарича, може би, политическа ценностна система, или нравствена, или там етична, аз не знам точно какво. Грубо казано, не предприема и резки движения, ако ще оставиш тежките резултати на някой след теб. Не назначавай посланици, не променяй външнополитическия курс, не сменяй шефовете на службите. Това са все неща, които са в рамките на здравия разум и здравата логика. И всъщност не е ли Така. много тъжна тази констатация, че ние трябва с закон да си припомним кое е правилното и кое е грешното, ама даже не в толкова сложни хипотези, като това, нали, аз да открадна ваша собственост или да проявя някакво вербално насилие или нещо от рода. Не говорим за очевидни в политиката неща.
последиците от това, което ще вземеш като решение, трябва да можеш ти да понесеш политическата отговорност, а не да оставиш, както едно време имаше такъв речник, нали, жаргон, папки в чекмеджетата и следващия пример да открива твоите папки в неговите чекмеджета. Не е ли тъжно това всъщност, което обсъждаме с вас? Ами вижте, то тъжно е, може би, защото не сме си научили уроците и защото хората сме, изкушаваме се от властта. Да. Монтескьо, да се върнем, защо казвам не сме си научили уроците. Монтескьо го е казал преди колко много години. Всъщност теорията за разделението на властите е много по-сложна от това, което ние казваме, ами има три власти и до там спираме. Да. И медиите, там са... и медиите ги коригират, нали? Да, те са много баланси, които още той ги дава. И затова трябва на всяка от властите да се даде правомощие, с което да може да възпира, не да спира, да възпира, да го подсети за нещо. И в този смисъл аз смятам, че не бива да се отнема на президента правомощието за съдебните назначения да има право да отказва веднъж. Защото това е част от балансите. Да има още един да погледне нещата. Да, то е повече или по-малко, тъй като ветото на президента е много лесно преодолимо сравнително. Разбира се. То е символно значение. Даваш му възможност да каже още но нещо. Но след пак да помислим още веднъж. Монтескьо още ни е казал, човешката природа е такава. Като дадем на някой власт, той се изкушава. И за това трябва да му сложиме тези контроли или спирачки. Да. Така да си научиме от тук нататък, може би, повече уроците, но и да ги правим по този начин нещата, защото сега един се изкушил, утре друг ще се изкуши. То е в нас. Да завършим разговора с нещо, което пропуснах неволно в началото, когато говорихме за Висшия съдебен съвет, разделен на две. Главния прокурор. Има ли риск според вас или обратното, виждате добра логика в това, той наистина личността, фигурата на главния прокурор да бъде сведена единствено до някакъв главен администратор? Защото тук отново въпросът изниква за това дали всъщност се стреми, се търси отчетност и така наблюдение над дейността или обратното търси се през свръх засилен контрол, на практика влияние и грубо е да го кажа, но подчинение на главния прокурор. Тоест, като премахнем онази или нея втора, мисля, че беше от която му делегира на главния прокурор. Надзора за законност и методическите да, указания. Точно така. Дали пък няма да го превърнем просто в един човек с едни ръкавели, нали, който си там подписва и подпечатва и нищо повече от това. И дали няма по-значима тема, например, често съм чувал юристи да спорят около това, че независимо, че по конституцията съдебната система и съдилищата и прокуратурата трябва да са огледални, няма такова припокриване нито на районите, нито на логиката на вертикалата на властта, да го кажем грубо и разговорно. Логиката не, в това... то не е нужно да има припокриване в пълна степен. Имаме и решение на Конституционния съд, който даде отговор в тази посока, така че там нещата някак си са изяснени. Сега в проекта се прави опит и на конституционно ниво този въпрос да бъде решен, но дори и да не бъде решен, ние имаме практиката на Конституционния съд. Ако се върнем във времето на Търновската конституция, главният прокурор е бил в подобна позиция. Той е бил и назначаем от министъра на правосъдието. Всъщност това не му е пречило да бъде една много авторитетна фигура. Разбира се, ако човека си върши добре нещата и си гледа добре работата. Важно е да се гарантира тяхната независимост. Независимостта минава веднъж през кадрово, кой решава. Ето тук е един от въпросите, който вие поставихте за прокурорската колегия. Дали достатъчно се гарантира прокурорската независимост? Защото съдийската трябва, но той прокурорът е независим и не трябва да бъде от силни политически влияния, защото много лесно ще се изкуши. Не, че не виждахме това нещо да се случва, при положение, че беше почти наравно и с всички правомощия. Надзора за законност е всъщност тежкия лост, който имаше до сега главния прокурор да го прави
както казваше покойният главен прокурор Татарчев, над мен е само Господ. Така че това е добро решение. Търси се опит за методическите указания да отиде в прокурорската колегия, а не да е еднолично, защото все някой трябва да ги дава тези методически указания в крайна сметка. Разбира се, ще проследим дебата, ще чуем всички аргументи, но наистина трябва много да се внимава да не се отиде от едната крайност в другата. Но ако трябва да дам обща оценка, тръгва се във вярна посока, има обаче още много работа по текстовите. А струва ми се, че това ще правят и депутатите от парламента. Те първа предстои да чуеме как точно ще процедират. Доколкото има такава комисия. Кракът за стъпката е вдигнат, въпросът е да не си изкълчат глезена, стъпвайки. Абсолютно. Абсолютно. И да не стане някоя беля. Може би последния коментар наистина. Аз често, така иронично, на шега съм споделял фразата на Сталин: кадри решават все. Кадрите решават всичко. И в крайна сметка, колкото и да е парадоксално, не опират ли нещата в нашата правосъдна система и правораздавателна система, не опират ли до това наистина да има хора, които просто да си вършат добре работата, а не да са продукт на някакви обвързаности, зависимости, интереси, влияние политическо и каквото и да било. Защото моята дълбока убеденост е, вероятно защото не съм юрист, е, че дори тази система сегашната, при наличието наистина на хора с високи нравствени и професионални качества, може да продуцира добър резултат. Личният ми пример, житейски опит е такъв. Едно съдебно решение можеше да не доведе до осъдителна присъда срещу България в Страсбург, ако съдия Мирослава Тодорова, нейното решение беше потвърдено от втора инстанция в България, преди да не се наложи да стигам аз, нали, до Европейския съд по правата на човека. Ето ви един пример за това, как един човек, който си върши работа професионално и съвестно, аз не оценявам дали тя е човек с високи нравствени качества. Просто си е свършила добре работата като съдия и можеше да спести от личния ми живот 8 години или 10 и една осъдителна присъда по-малко за... Не е ли всъщност до това въпроса, в крайна сметка, за да завършим този разговор? Това е обаче в законите трябва да има съответните ограничения. Добре, които да гарантират. Проверяй, но доверяй. Аз давам един от любимите си примери. Първия голям закон, той е от Константин Стоилов при управлението му прият по време на царството. Чудесен закон, между другото, вътре има неща, които може сега да ги пренесеме в законите. Там, освен че за първи път се въвежда несменяемостта, вътре има и много строги изисквания за кадровото израстване, за да не се прескачат стъпките и да уреждаме свои хора. Второ, ограничения в един съдебен район да не работят чурубаджанащината, да го кажа. Не само други влияния, защото те се израждат в другите влияния. И всъщност през закон трябва да се направят все пак механизми, това за което си говорихме с вас, да се удържат изкушенията. Защото хората са различни. Да, или както отново да цитираме класиците в превод на български, доверявай се, но и проверявай. Точно така. Благодаря ви много, професор Михайлова. Юрист, конституционалист, преподавател и човек с ясна и ярка политическа кариера в контракоментар, коментари на коментирайки предложенията за промени в Конституцията. По-скоро сте оптимист, доколкото разбрах. Правилната посока е. Въпросът е да стъпваме верно и да не си изкълчим крака по пътя. Надявам се, че ще продължим този разговор, когато чуем малко повече конкретика, т.е. когато политическите страсти наистина се разгорят около тези предложения. Благодаря много за това участие. Лека и аз ви благодаря. До скоро. Това беше днешният епизод с професор Михайлова на тема конституционните промени, които чухме оповестени, обявени от Продължаваме промяната и Демократична България. И те ще бъдат най-вероятно подкрепени, тъй като има вече изказвания в тази посока, и от техният партньор от некоалицията. Съвсем скоро ще бъде сключено някаква форма на споразумение. Доколкото разбрах от разговора си с Иво Мирчев, депутата, формата некоалиция ще бъде запазен, т.е. споразумението ще бъде нещо различно от коалиционно, но ако се върнем на сериозността на разговора, чухме един изключително добър коментар. Посоката е вярна
има рискови фактори, нещата трябва да се прецизират, но общо взето се върви в правилната посока. Благодаря ви за това, че бяхме заедно. Ще се видим утре с поредния епизод на Контракоментар. Както знаете сега, от вас зависи доколко видим и популярен Контракоментар. Абонирайте се за канала, споделете видеото, сложете по един лайк, ако съдържанието ви харесва, поканете свои приятели да гледат този или всеки друг епизод, който им харесва. И разбира се, вашата подкрепа е изключително важна. Тя може да бъде оказана през Patreon, през PayPal, през платформата YouTube, опцията Membership или членство в канала. И също така, като използвате другите две опции, Super Chat по време на живото излъчване, в момента активна все още, и Super Thanks, когато гледате епизодите на запис. Мои партньори и рекламодатели са Културният център G8, място за европейско художествено кино. Вижте техния рекламен спот и след това се разделяме до утре с поредния гост и събеседник в Контракоментар по актуални теми. Ето ги G8. Това бяха G8, това беше днешния епизод, професор Екатерина Михайлова по темата конституционни промени. Благодаря ви за това, че бяхме заедно. Лека вечер, бъдете живи и здрави, късмет на всички!